Въпрос на време е президентът да връчи третия мандат. Има ли шанс за съставяне на редовно правителство в 50-тото народно събрание? Сега дистанционно ще включим политолога, професор Румяна Коларова. Здравейте, госпожо Коларова. Вярвам, че се чуваме. Здравейте. Сега, да, преди да минем към въпроса за третия мандат, да ви попитам обаче за втория и за тази декларация, която Продължаваме промяната Демократична България предложиха, поискаха едно отлагане на конституционната процедура по връчване на втория мандат с три месеца. Какъв беше мотива според вас? В действителност да бъдат приети тези основополагащи за тази коалиция проекти за закон за съдебната власт, назначенията в антикорупционната комисия и така нататък, или да се предложи такъв вариант на президента и на останалите политически сили, които да направят невъзможно постигането на съгласие и така да се избегне отговорността, че този път ППДБ няма как да съставят редовно правителство в настоящия парламент. Вижте, моят поглед върху това е различен. Аз мисля, че както ГЕРБ, така и Продължаваме промяната, изборите тръгнаха оттам, откъдето приключиха преди изборите. Спомняте си, че основното искане на ГЕРБ, за да се осъществи ротацията, беше да има министри на ГЕРБ в правителство. А основното искане на Продължаваме промяната беше да се приеме тази декларация. Напълно съм убедена, че самите и двете партии всъщност не си дават съвсем ясно сметка за това. Но по същество политическия процес в България може да тръгне конструктивно, само ако се разреши това противоречие, което направи невъзможна ротацията. Само ако се намери някакво решение, което да гарантира и двете. Първо, участие на ГЕРБ във властта с министри и второ, разбира се, осъществяване на тази програма, на тази законодателна програма, която по никакъв начин не е само на Продължаваме промяната Демократична България, защото вижте, в изработването, например, на планът за устойчивост участваха всички. И това е ангажимент, който е национален, той е поет от държавата. По същия начин и много други елементи от тази декларация. Това е нещо, по което всъщност е постигнат консенсус. Разбира се, този консенсус е политически. Той трябва да бъде реализиран. И от тази гледна точка, така да кажем, безсмислието на предизборната кампания, в резултат на която имаме сегашната структура на парламента, се демонстрира именно от невъзможността, както на ГЕРБ, така и на Продължаваме промяната, да продължат оттам, откъдето стигнаха. Като вижте, тук е много важно все пак да подчертаем, че кабинетът на ГЕРБ всъщност можеше и да мине, ако не се беше случило разцеплението в ДПС. Докато декларацията на Продължаваме промяната, според мен, тя беше и така представена, предложена на останалите парламентарно представени партии по начин, по който да не бъде приет. Да. Има ли това е пределно ясно. Да. Има ли шанс според вас третия мандат и според вас какво ще предпочете президента Румен Радев? На кого да го връчи? На БСП или на Има такъв народ? Разбира се, на картата има и други опции. Движението за права и свободи, Възраждане. Но да кажем, че може би можем да ги изключим с голяма доза вероятност от избора на президента, или не сте съгласна с моята оценка предварително? Напълно съм убедена, че трети мандат няма никакъв шанс. Сега, разбира се, това мое убеждение може да бъде опровергано, но аз лично съм напълно убедена, че няма никакъв шанс. Едновременно с това изборът на президента, дали ще бъде Има такъв народ или БСП, според мен ще бъде стратегически. Той ще бъде с оглед на някакви планови проекти, които президента има за години напред. И това е между другото много показателно. Защо? Защото Има такъв народ е безспорно една популистка партия, която обаче има като, така да кажем, лайтмотив, не само референдумите и пряката демокрация, но най-вече президентска република и мажоритарна избирателна система.
А това означава да се търси някакъв вид политическа промяна чрез смяна на правилата на играта. А що се отнася до БСП, там вече ситуацията е съвсем различна. Многократно вече сме казвали, че политическата криза, такава, която я преживяваме, до голяма степен се дължи на кризата на лявото, което силно се отклони от класическите ценности на социал-демокрацията в Европа, а пък тези класически ценности на социал-демокрацията в Европа я връщат на политическата сцена по един триумфален начин в много, от, особено в южноевропейски държави. Като, така, и всъщност тук големия проблем обаче е, че аз не виждам ресурс на президента Радев да възстанови някаква нормална европейски тип социал-демокрация. По-скоро той не само геополитически, но и така да кажем социално-икономически, той е много по-близък до някакъв вид националистически консерватизъм. Да. И за това за мен ще бъде много интересно да видя какво ще избере. Имаме само две минути до финала, но искам да ви попитам как гледате вие на този пак разгорял се скандал между председателя на ДПС Делян Пеевски и президента Румен Радев. Виждате ли нещо допълнително в него? Ами аз мисля, че това е търсен скандал от страна на Делян Пеевски. Това не е за първи път, когато той се конфронтира с президента. По този начин той така се поставя доста високо в сферата на пиар комуникациите, което, разбира се, не е свързано с реалната политика. Но знаете, че в България това има много голямо значение. И освен това има така голяма група медии, които допълнително засилват тази публична конфронтация. Иначе аз не виждам, така да кажем, основания, освен много ясното и бих казала дори много амбициозно желание на Делян Пеевски да бъде 100% идентифициран с евроатлантически приоритети. А пък знаете, че Радев в това отношение, това е най-голямата слабост, това е най-големият дефицит на политическият имидж на Радев. Така че бих казала, че тук Делян Пеевски се опитва да спечели плюс, напипвайки или посочвайки най-голямата слабост в политическото позициониране на президента Радев. И последната минутка, само моля ви много кратко да ми отговорите. Днес Бойко Борисов отправи едно предупреждение. Каза, че следващите избори трябва да са последните, защото след това идва нещо още по-лошо. Тоест последните не е... След следващите избори да се състави със сигурност правителство. Даже очерта и механизма. Ако ГЕРБ са втори, той ще подкрепи първия. Ако са първи, ще търсят подкрепа във втория и третия. Каза, че никой 5-6-7 не може да диктува как да се съставя правителство. Но той и в настоящото Народно събрание е същото разпределение, пък не се получи. А как разчитате този сигнал от Борисов? Кратко, моля. Още веднъж искам да кажа, че при следващите избори ДПС няма да е това ДПС. А това е много важно. Защото ДПС в случая, нали, беше второ, съответно трето. А сега вече е четвърто. А така, че тук големия въпрос е, ако ДПС е четвърто, а Възраждане е второ или трето, как ще се формира правителство? И бих казала, че това е една заявка, която може да бъде интерпретирана по много различни начини. Защо? Защото, разбира се, има такива варианти в Европа, където водещата радикално дясна партия бива включена в коалиция, както има и обратните, където категорично, ето вижте както е във Франция, категорично срещу радикално дясното, при положение, че Люпен, нали, се опитва максимално да смекчи своя политически проект, срещу нея се формира много ясен фронт. Да. Но там дори го наричат санитарен кордон. Не, то се нарича републикански фронт, но тук искам все пак да подчертая, че голиското дясно всъщност влезе в един вид коалиция с Люпен и това е много важно. Тя не е коалиция, но един вид подкрепа взаимна си оказаха в
избирателните райони, където, нали, съответно, и с това да завършим, техните, да, кандидати трябва да се конкурират. С други думи, това е много интересен, така, много интересен заявка. Да. Защо? Защото ГЕРБ вече веднъж е минавала тази санитарна линия, когато направи коалиция с патриотите. Интересно ще бъде дали пак ще я минат. Нали? Да. Това е, и дали това е заявка за подобна препозициониране. Да, благодаря. Румяна Колуарова, политологът, беше това. Сега в интерес на истината при патриотите обаче нямаше тези антинатовски реплики. Възраждане иска да излезем от НАТО, докато нито един от патриотите, нито ВМРО, нито Националния фронт нямаше подобни. Но разговор за по-нататък, госпожо Колуарова. Да. Благодаря на професор Колуарова. Ние продължаваме нататък. След малко тук влиза представител на БСП, професор Румен Гечев.